York City. Обичам средновековните панери! Знаете ли, че рицарите носили брони? Също като Ghost Force! Казваш, че рицарите са били първите супергерои? Да, само че броните им не са могли да минават през стени, но нашите могат. Деца, тъкмо ще храня Глупс и ако искате да видите как става, по-добре раздвижете крака и всичко друго. Какво? Сега? Но Санди обещахме на Чарли и Карла да отидем на панаира. Спокойно, ще кажа, че не сте успели. Забавлявайте се. Ренесансов панаир, ние идваме! Госпожице, идвам сама! Анди и Майкса! Да ти е сладко, мъничък Глупси Упси! Значи така храните духовете. Ако Глупс порасне, няма ли да влезе в режим оголемяване? Би могъл, ако погълне достатъчно страх, както другите духове. След малко пак ще стане нормален. А това са... най-великите ми изобретения! Страхотопки! Виж, духовете се хранят със страх. А страхът в тези топки е настроен на най-близкия писък. Искаш ли ти да опиташ да нахраниш Глупс? Наистина? Съвсем наистина. Но Глупс може да изяде само една страхотопка. Иначе може да влезе в режим оголемяване и макар вече да е опитомен, не искам да поемам рискове. Вече съм напълно зареден. Какво да... помогна? Мисля, че настройките на Глобо имат нужда от още корекции. Сега се връщам ли? Наглеждай, моля те, Глупс! Спокойно, малчо, ще се погрижа за теб. Хей! А, чакай, Глупс! Не, лакомнико. Чу госпожицата. Достатъчно храна за днес. Толкова си сладък. Добре. Още една последна. Още мъничко няма да навреди. Дръж! Не напускай лабораторията! Няма време! Мис! Уоу! Тази броня е точно копия на носената от рицаря Джак във филма Джак и рицаря Дракон! Гледал си го? Имаш отличен вкус за филми, Анди. Може би Джак иска нови колеги. Кажете зеле! Зеле! Защо Мист вече е тук? Не знам, но ще й трябва помощ да хване този дух. Напред, Ghost Force! Фюри! Краш! Ghost Force! Глупс, аз съм. Успокой се. Краш, не! Фронтална сила! Мист, да не би да защитаваш дух? Чуйте ме, има нещо, което не знаете. Не можем да го нападнем, защото не е просто дух, вълнещ парка, той е...